продължаваме. Намерихме по-хубав път. Даже не виждам какво става. Оле! Излезнах на някаква поляна. Не го очаквах това. Видимо, че ми призонземи. По-напред има, виж, той има пътека. Мина. Да, ще мине. Тук има нещо свети. Ей, толкова. Чакай го махнем, че много гарем. Правим проверка на пътя, само да махнем клона. Проблема е, значи, мога да качим пътя, това не е проблем. Ама дали ще може... Дали ще може да обърнем по Да, да обърнем, да слезем. Там свети нещо, какво става? Там е пътеката, май. Защото на зале не ми се кара по този път после надолу. Да, няма ли се каже с този Качих са телефон? минали само камиони за дърва, чек. Няма да виж по е тясно нататък. Не че няма да мина, ама не знам на горе как продължава. Най-разумно и да се върнем. Трябва да имам по свет. Да. Трябва да се върнем по светло някой ден. Там не се вижда, какво става? Ако е по светло, не ме обърка и назад да карам, ама. Да. Трябва да се върнем по светло с сивия пасет. С сивия пасет. Да. Ами добре, я се пак май решихме, че ще пробваме да идем малко нагоре. Да видим сега как ще тръгнем, дали ще тръгнем въобще колата. Колко пъти ще угасим. Няма да угасим, ние сме професионалисти. Дали няма да запалим седмицата, той както и добре. Знам ли хвърлим помпа. Майко мила. То виж, дърва има събирани. Аз ти казвам, че тук за дървата се идвали. Камиони са минали. Брат, ти погледни пътя. Не. Ето къде да обърнем. Да, край. Това си пътя. Не, тук нагоре става много критичен. Не. Той е наклонен, ние ако продължим нагоре, ще паднем направо. Аз не знам как да го снимам да се види, ама... Да. Просто е там става... Натам е наклонен... Виждаш ли назад какво става? Да, натам отзади е наклонен много надясно, ама... Не мога да пусна с така докато снимам клип, трябва другия телефон да ползваме. Аз не знам, тук просто погледни. Да, там е много хипер. То наистина камиони за дърва само са минали. Дърва събират хората. Нико прави. Пробваме пътя, бе. Виждам какво става назад, ни е дирт. И даже не сме на пътя. Да, даже още не сме на пътя. Сега искам да снимай къде връщаме. Не, дерето. Дай, минаш. Не, аз само по малко. Няма да я. Може да работи. Да, дърво. Чакай, бе. Сега като я обърнем надолу, ние няма да тръгнем. То виж колко е зле, тук е много наклонено, няма да тръгнем изобщо. Трябва да я дам, видях как. Просто е напреди. Трябва повече напред, да. Не се знам много надолу, защото тук е абсурд да тръгнем. Аз го виждам, е доста стресиращо. Даже още по-напред трябва да даме тези, лекичко. Ма ти вижда това как са дирета, брат. Ма ние сме в дирето, в момента караме в дирето. Дай да преявич. Майко мила! Так, дръжчете, дай минаваш. Да, минава. Брат, ти лут ли си? Много е наклонено, много струмно. Брат. Не, такива в момента от телефона не съм виждал, буквално в момента, както съм, ако съм без колан, слизам напред. Майко. Гледат, пускам леко спирачката, ни направо фърчим. Бяхме в дирето. Или става почва и ще се закопаем.
Майко Колко ми. стръмно. Дърва. Малко по-голямо. Да, малко по-вляво, не е проблем. Майко мила, че. Ти утли си към този път, бе. Не знам, Този път е много брутален. тук са минали някакви... Направо минаваме през кълници, няма да опрем. Еми да, не уди как ми да... Паднало дърво има тук, ето светкавица го ударила, бе. Може, той и на нас не е ударила светкавица, най-вероятно. Не замири се на съединител, много ми странно как. Не знам. Той мой да е заминал Не, вече. Не. Замири се малко. Замири се ли? Не май се усеща леко, ама ако бях с червения пасато, сега щях го запаля. Мам да ни отдраскам колата. Да. Замина широко поле. А той поле беше равно, чак ми да покаже ми някои други работи. Ама... Сега снимай сега накрая тук спускането. Да, това ще мисля, че това ще е края на клипа. Пробвахме се, обаче беше твърде рисковано. Нагоре просто... Бахо, майката, брат! Къде, вижте къде пътя, къде смени, няма проблем. Тук няма да опрема, това ние трябва. Няма, нали минахме през него ли? Дай малко вляво. Оп. То десния прак няма да е първия път, дето съм го опирал. Майко, брат, ти лут ли си? Да, Дай. Я да продължи да снимаш, да? Друга поляна има. Друга поляна най-вероятно, да. Няма да има път тук, не. Тук си е просто поляна за кравите. Да. Някакво пасещи човек. Еми, добре е. Видяхме, няма крави, кравите са добре, животните са добре, всичко е добре, аз съм добре, вие сте добре, това е най-важното и бяхте малата на другото и така. Да, не намерихме пътя, който търсихме, но сме добре. Чай се стопли малко, като става студио. Тя ще пригрее колата и сега ще се стопли. Ами, за сега оставяме, ако има нещо, ще се включим по-нататък и така. Айде, чуваме се, колеги, маняци, манячки и така.